Здравейте хора, какво става? Аз съм Алекс Геймър и добре дошли в днешното видео на Geometry Dash. Ако искате още видео на тази игра, чупете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате извече, когато ще на ново видео. Сега ще започна първото ниво. Аз съм слаба, доста на Geometry Dash, така че ми пожелавам ви приятно гледане и да видим какво ще стане. Така. Ето ми човечето, така. Първо скоч. Оп, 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 оп. Така. Сега. Ако падна на тея. Така. Така, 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 така. Оп, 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 оп. Не мога аз да лета. Не, човек. Това е... Не разсейвам се, брат. Да защо бе? Ако са хора ще кажат, това не са всички игри. Брат. Това се разсейвам от нещо. Така. Оп. Оп. Така. Оп. Хора, предлагайте се в коментарите какви игри искате. Хора, да, пак не мога, брат. Майко. Браво. Така. Добре, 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 добре. Оп, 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 така, така. Така, така. Не! Няма да коментирам. Не. Не. Това просто няма. Човек. Защо бе, човек? Не! Какво ми става? Не мога да натисна един бутон. Не, брат, това си играл телефон, какво очакваш? Не, с мишката на компютъра да станеш, бе. Много се нервирам. Най-накрая. Малко по-напред да стигна. Така, така, така. Оп! Мале бе! Не мога как се смаля това тъпо, човече! Не. Просто аз... Брат! Аз съм пълно нупче. Браво. Така. Така. Така, така. Хоп. Не, това е... Няма, брат. Браво, така. Така, така, така. Така. Така, добре. И стана надолу. Надолу смъквай! Ама нещо. Дайте още 2 игри да направим. И... Добре. Окей. Така, така, така. Добре.
бе! Не. Брат! Аз не мога, бе! Не мога, бе! Брат, Брат! Не, това е... До повече на Geometry Dash аз няма да играя. Аз